И здравейте хора, аз съм Силян. Днес ще ви кажа за един филм, който гледах миналата седмица. Филма се казва Тихия час и е от 2024 година. Филмът Тихия час се разправя за един детектив, който при инцидент на работа остава без слух. Остава глух. И не може да си върши добре работата. И имаше задача да защити глух свидетел. Трябва да защити глух свидетел на убийство. И защото гледайте филма, ще разберете какво става. И този човек не може да си върши нормално работата, защото е глух. Останал е глух след инцидент на работа. И ходи с слухово апаратче. Но то батерията като свърши и не може да чува. Филмът е доста интересен, екшъни. От 2024 година е. Тихия час се казва, пак повтарям. Гледайте го и ще разберете. Аз само малко казвам, за да разберете, че е интересен. На мен ми хареса филма. И това е общо взето. Това беше всичко от мене. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка, че да получавате известия, когато кача ново видео. Последвайте ме в Instagram. Линк в описанието към моя Instagram профил. Ще има линк до описанието към моя Instagram и към моя Геймърс канал. Също ще има линк в описанието, така качвам игри. Там качвам игри в другия ми канал, който е геймърски. Аз бях Силян и до нови срещи. Чао, чао!